Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Приключи конкурсът на Община Сандански за туристически слоган. Сега предложенията трябва да бъдат подбрани и оценени, за да се отличи победител. Интересът към конкурса е бил изключително голям, а повече за него разказва Валентина Станкова, младши експерт отдел култура. Бяха входирани близо 150 предложения, като имаме предвид, че всеки участник имаше право да изпрати до 3 предложения. Тоест около 50 души се включиха в нашия конкурс от близо и далеч. Получихме предложения както от граждани на община Сандански, така и от граждани на много други общини, а и дори извън границите на България, което беше наистина интересно и приятно за нас. Предложенията са много различни, разнообразни и интересни. И поради големия им брой, сега мина първият етап на гласуване на комисията. Не сме правили предварителна селекция на предложенията, т.е. абсолютно всички входирани предложения до община Сандански бяха разгледани на първо четене, така да кажем, от нашата комисия. И днес вече на 23 март тя ще заседава, за да направи втора селекция, съответно на предложенията, които да преминат в третия етап на гласуване. На какво бяха акцентирали участниците? Най-вече върху историята на самия град или по-скоро на това, че Сандански е едно прекрасно място за отдих и почивка? Можем да кажем, че се срещнаха и от двата типа предложения, но повечето бяха заложили на природните дадености, които община Сандански притежава като туристическа дестинация. Кога да очакваме финалния етап и обявяването на победителите? Ами след комисията и заседанието на комисията днес, в сряда ще обявим съответно предложенията, които преминават към третия етап на гласуване. Ако успеем за една вечер, нали съответно да открием най-добрите послания, защото, както казах, са наистина много и разнообразни. Комисията, която се сформира и ще има задачата да класира най-добрите, ще се състои от 7 души, като в нея се включват представители на общината, представители на Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите, писател и журналист. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.